Здравейте, скъпи приятели, отново с вашите въпроси и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на една тема, която очевидно вълнува страшно много хора, тъй като имаме няколко имейла, свързана с нея, а тя е: достоен ли е Росберг да бъде претендент за спечелване на световната титла, при положение, че е спечели 7 състезания тази година, но нито едно от тях не е в пряк двубой със своите съперници, в частност с големият си съперник и съотборник Луис Хамилтън. Няколко имейла имаме на тази тема. Владимир Харалампиев, Даниел Кръстев също пише, че Росберг е постигал по-добри резултати тогава, когато голяма част от времето е бил управляван в някаква степен от своите тренерски инженери, напътстван от тях, които са му казвали какви настройки да избира, как да кара, и че единствената му победа в последно време пряко срещу Луис Хамилтън в Австрия през 2015 година. Темата е наистина много интересна и широко коментирана, като това, което бих могъл да кажа по нея, да допълня по нея, е, че според мен от това, което видях у Росберг дори на състезанието в Италия, той е толкова уверен в възможностите си в последните седмици, че може би никога до сега той не е вярвал до такава степен, че е в състояние да се пребори с Луис Хамилтън за спечелване на шампионата. В миналото говорили сме неведнъж, по принцип съотношението на силите между двамата винаги било в полза на Луис, който е по природно усещащия поведението на автомобила пилот. И в малките формули състезанията, които е печелил, са повече на брой, именно поради начина, по който Луис е надарен от природата. При Росберг нещата винаги са идвали след изключително пори труд. Той е много бърз пилот, обаче и тогава, когато намери оптималния начин на работа на колата, е в състояние, както видяхме и в част от квалификациите в последните години, в двубоя между двамата, да е по-бърз от двамата. От тук обаче в последните така седмици трябва да анализираме внимателно промените у Росберг като настройка в двубоите с Хамилтън. Двубой, който той по принцип винаги е губил, или в случаите, в които се опитваше това да не се случи, просто правеше инциденти, които се виждаха като напълно неразумни от негова страна. Но това, което според мен в момента се случва около Нико, е свързано с промяната у него в посока на тази увереност, че той ще направи всичко възможно и на пистата в следващи подобни двубой, които до сега той губеше, да бъде по-равностоен на Луис Хамилтън. Дали ще успее, предстои да видим. А що се отнася до това дали е достоен да се бори за световната титла, как да кажа, това са неща, които погледнат от гледна точка на историята, можем да кажем същото за страшно много пилоти, които са разполагали с най-бързи автомобил в момента. Значи, при положение, че примерно състезатели като великия Найджел Менсъл разполагаха с най-добрата кола и печелеха състезание след състезание не без конкуренция на съотборните, без никаква конкуренция от старта до финала. Значи, шанса, който той има, трябва да бъде използван в максимална степен. Бързината му е безспорна, още когато влезе във формулата с Уилямс, той направи, мисля, най-бързата обиколка в първото си състезание в Бахрейн. Така че скоростта я има, при него обаче го няма този естествен усет към ситуацията на пистата от една страна, към промените в нивата на сцепление, към работата на гумите, към спирачките. Примерно 2014 година, пак на Монца, големият проблем, който той имаше, заради който Луис го изпревари, след това го изпревари и на Сузука, бе свързан с това, че той не можа да се адаптира към променената работа на спирачната система в хода на състезанието. Той продължи да натиска много агресивно спирачките, без да прехвърля усилието. Работата по изтеглянето на енергията към задвижващата система. Всички тези неща при него просто стават по-трудно. Така че различен тип
усет, различен тип каране има при Росберг, плюс, разбира се, разликата в характерите, разликата в подхода към двубоите. Факт е наистина, че Росберг, за разлика от Льюис, тогава, когато Льюис е напред, остава отзад, а не го атакува до последния завой. Но това вече е формирано още в съвсем ранна възраст, в, ако щете, в мирогледа на двамата е различен. Един има много по-агресивен подход към света, като цяло много по-ясно изразеното желание да покаже качествата си, докато при другия съществува и това, но той е в много по-малка степен. Но не бих погледнал на Росберг като на пилот, който не е достоен за позицията, която взема. По-скоро Мерцедес не бих го ангажирали толкова много години в своя отбор, ако те не знаеха, че той имал качества, които им трябват и които в някаква степен правят и Хамилтън по-добър пилот, защото Хамилтън също се намира в форма, в която никога не е бил. Двамата са за мен в зенита на кариерата си и това е красотата на тази годишния двубой. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.